Че сме в политически застой, си го знаем отдавна. Оказва се обаче, че сме и в демографски застой. През изминалата 2023 година населението ни е намаляло само с 0,3%, или с малко повече от 2220 души, спрямо изминалата 2022 година. Е, както се казва, липсата на лоши новини също е добра новина. Особено ако сме свикнали да ни плашат от сутрин до здрач с думите демографска катастрофа и нацията загива. На времето по телевизиите даваха един сериал – «Развитие в застой». Но всъщност какво означава застоя? Той може да се тълкува като състояние на спокойствие. И действително, ако не е политическата криза у нас и социалните разделения, страната ни е едно много спокойно място, защитено за сега от големите международни бури. Това го видяхме и по време на COVID, когато насред затворената Европа България изглеждаше като бастион на свободата и много наши сънародници решиха да се приберат. Хлабавите правила също така привлякоха и много чужденци. Покрай войната в Украйна, немалко украинци започнаха втория си живот именно у нас. Та хубаво е, че вече не сме държава, от която се бяга, а в която се идва. Застоят обаче може да означава и безвремие. Откъсване от големия разказ, част от който е и България. То е хубаво да не се случват лоши неща, но пък не е хубаво да не се случва абсолютно нищо. Не да живееш, а да съществуваш. Инертно, мудно, направо спряло. А какво по-голямо безвремие от политическото, в което се намираме вече трета година? Снощи изпратихме 50-я парламент. На тъмно, скрещене, вандалски стъпления, блокиране по трибуните и прегракнали депутатски вокали. Ако това е позволено в парламента на една държава, то значи всичко е позволено в тази държава. Може би това е една от причините за иначе не лошите демографски новини. Днес започва предизборната кампания за следващия парламент. Дано той ме опровергае.